je pas. Тази лунна, лунна вечер е за нас. И купон, и купон до безкрай. Обичам този месец май. Пожелавани за сокровения.
Thank you.
Thank you.
Няма проблем. Аз ще отида ги снимам като хранят. Yeah!
час. Нерозделни бяхме с вас, любимия 12-ти клас. Ах, моят клас, моят клас, моят клас. Тази лунна, лунна вечер е за нас. И купон, и купон до безкрай. Обичам този месец. Аз да ви приветствам. Е време един човек да ви приветства, да ви каже няколко думи. Човека, който беше с вас през последните няколко години. Моля вашите аплодисменти за вашия класен ръководител, господин Ачев. Скъпи ученици, през годините много неща съм ви казвал. Сигурно до Бог съм ви омръзнал да ме слушате. Човек на вашите години по принцип не обича така да слуша философски изказвания, защото нагласата му на мислене е малко по-различна, отколкото на моята възраст. Но оня ден ли беше, стоейки, четейки в чата, и се замислих, и през съзнанието ми минаха спомени от първия път, когато влязах в класната стая в старата сграда и вие бяхте там. Сетих се как един месец на двама-трима от вас не можех да запомня имената и се бърках. Как шумяхте първата година, втората година и как постепенно с годините олегнахте, за да станете това, което сега сте вие. И всъщност се замислих как живота на човека е поредица от върхове и долини. Върхове и долини. Тоест човек постоянно е в процес или на изкачване на някакъв връх, или на слизане от него. В момента вие сте на първия си връх. Тоест, когато завършите, абитуриентския бал е върха на ученичеството ви. Той никога повече няма да се върне. Ще имате други върхове, но те ще бъдат различни. Хората няма да са същи, усещанията ви няма да са същите. Никога повече няма да изживявате емоциите по същия начин. Сигурно при живота си ще имате много щастливи моменти. Но усещането с годините, когато човек остарява, става различно и вие никога повече при живота си няма да изпитвате емоциите по същия начин, както сега ги изпитвате. Затова аз искам да ви пожелая няколко неща в тази вечер, която е ваша вечер. Първото нещо е, нека всички ваши мечти да се сбъднат. Но за това усилията ще трябва да са само ваши. Никой друг няма да ви сбъдне мечти, освен самите ми. Второто нещо. Изживявайте емоциите, не ги отлагайте. Не дейте отлага приятните моменти за някой ден. Защото няма да са същите. Това е като да гледам филм, който съм го гледал, когато съм бил на вашите години. Еми ние същото. Изживяването е съвсем различно. Хубаво, че съм го гледал, когато съм бил на вашите години, че да си изживее емоцията по различен начин. И другото нещо, което искам да ви пожелая, което винаги съм ви казвал, няма значение каква професия ще работите. Няма значение какво ще правите. Две неща са важни. Ако може да останете в България, за да дадете това, което имате да давате на обществото в България, на хората, на българския народ. И второто нещо е да бъдете добри хора. Това са най-важните неща. Всичко друго е второстепенно, временно и без принадена стойност. Дали ще имате пари, дали ще карате хубави коли, дали хората ще ви признават, дали хората ще ви боготворят, ли как да кажа. Това не е никак важно. Мъчете се да потискате егото си, ако го имате в излишък. То само ще ви причи.
Бъдете добри хора и изживейте живота си щастливо. Това е пожелано. Един ден, когато устареете, имате внуци, дай Боже и правнуци, като седнете сами вкъщи, да имате какво да си спомняте. Да имате спомени. Направете си приятни спомени. И изкарайте с тази вечер така, че да я помните цял живот. Приятна вечер! Така, сега моля вашите аплодисменти за вашите любими учители и най-вече за госпожа Албена Кирова, директор на Базалково село Грабяна. Всички абитуриенти дигаме една на здравица за тях. Те са благодарни на техните учители, че ги създадоха и ги направиха това, което са. Абитуриенти, най-добрите от випуск 2023. През спокойно може да го хвърлите. Като за начало почваме с обувките, малко по-късно роклите, а още по-късно нещо друго. Чудни думи, той ми речи, в любов ми се отече.
Нашите любими ръководители, господин и госпожа Анчеви. Моля да станат 12-ти клас. Подаръка не е много малък, той е само една малка част. Голямата част ще спре отвънка. Mercedes AMG. Аплодисменти от серия 12-я клас. За тяхните други учители, казваме от малко здраво. Сега.
Обаче държим да отворите подаръка сега пред всички. Аз имам подозрение какво е. Дневника с отсъствията. Откраднали са го, откраднали са го преди 5 години, сега го връщам. Снимате мускули. Не, оставам, а да не. Няма да се предлага.